Учил Цветанов, ново центриране, този път пред Бубакар Траоре, добре разположен. Атанас Чернев, а това ще бъде дуспа. Каква грешка само! Сигналът е даден. Бран Перея, ще има ли равенство в резултат? Дали Хидеет Ханкич ще запази преднината на своя отбор? Удар на Бран Перея. Прати вратаря в погрешния гъл. 3-3. Нормално това да вдигне и настроението по трибуните. Ботев Враца, да, днес прави грешки в дефанзивен план, но също така е достатъчно опасен в нападение и успява да се възползва от слабостите на съперника.